Добре, сега е деня за родителското чудо. На 25 април. Да, но видя миналата година, че направихме протест и дойдоха 30-40 човека. Тоест, за да има протест и да дойдат много хора, които виждам, че има някакви проблеми с информираността, за да направим да съберем 200 човека на първи протест и 300 реални, беше, аз изпълням последните 10 дни по 1000 лева на ден реклама, в която да бълва навсякъде. Тогава колко хейт събрахме, нали, колко ни плюваха с тази реклама, но пък се събраха хора, които знаеха, които бяха дошли, които са пострадали, които са в проблем. И някои, които са уминали този проблем. Сега, Слави, може ли примерно тази година да не е под формата на протест, родителското чуждение може да се отбележи с вид кампания, дори без да ни се струва много средства, дали ще раздаваме брошури или просто да информираме обществото за този феномен. Може, но тук трябва да някаква малка кампания или нещо друго. Ако направим пак това с балон, се така, нещо важно искам да ви кажа. Най-важен сега е законопроекта, защитата му, участието в работна група, там ще е най-тежко, и привличането на вниманието на политическите сили. Тяхното внимание се привлича само с масов протест. Може да е банално, но ако не се събереме 500 000 или това е едно сериозно число, което да просто политическите сили да знаят, че това е социален проблем, който ако не бъде решен добре сега, протестите ще продължат, ще се разрастват и в даден момент трябва да се намери решение. Това е. Казвам, що за човек си, ако не можеш 2 коли, т.е. 10 човека да докарат 2 коли на рота, не видях никой да доведе и една кола на рота. Аз от първият протест докарах 50-60 човека. Първо, че докарах цели офис, 20 човека. Да. И докарах още 50, не, общо 60 човека, докарах, които с мои приятели, които нямат нищо общо, просто за да са там. Да. Ще го правим. Но това за сега не е дало резултат. Аз не виждам как да съберем много хора.